Панорама следи личности, места и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. Неделя в 18:30 часа с Любомир Кутин. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Автор и водещ е Любомир Кутин, а на звукорежисьорският пулт е Кремена Георгиева. Днес ще ви представя едно сравнително слабо познато име за българските слушатели, но безспорно най-значимата оперна певица, родена във Варна. До неотдавна Галина Савова представяше с забележителен успех по световните сцени едни от най-трудните оперни сопранови роли. Тоска и Турандот от едноименните опери на Пучини, Вердиевите образи на Аида от едноименната опера, Амелия от Бал с маски, Абигайл от Набуко, Сантуца от Селска чест на Маскани, Сента от Летящия холандец и Ева от нюрнбергските майстори-певци на Вагнер. Възторжено е аплодирана от публиката на Ла Скала в Милано, Виенската Щатсопер, Ковент Гарден, Лондон, Арена ди Верона, Метрополитън опера, Ню Йорк, Сан Карло, Неапол. През последните 20 години от бляскавата си световна кариера пее само 4 пъти в България, и то единствено в родната си Варна. Турандот на сцената на Летния театър през 1995 година. Концертно участие с симфоничния оркестър на Българското национално радио през следващата 1996 година. Участие в ролята на Турандот в гала спектакъл по случай 50 годишнината от създаването на Варненската опера през 1997 и в Реквием от Верди през 1998 година с Варненска филхармония. Независимо, че повечето време живее в Италия и Германия, всяко лято Галина Савова намира време за близките си в родния град. Това беше и нашият шанс за разговор, който ще ви представя с незначителни съкращения. Вие имате привилегията и надявам се удоволствието да чуете първото голямо интервю на именитата ни съгражданка пред българска медия. Естественият въпрос, с който започва нашият разговор, е насочен към семейната среда и атмосферата във Варна, повлияли върху нейният жизнен и творчески път. Предполагам, че е било нещо в родовете. От майчина и бащина страна. От родът на майка ни, нейният баща е имал нещо като прякор. Лъките са ги наричали. Родът, целият род са ги наричали лъките. Дядо е бил от Тулчан. Не сме влезли в следите на този род, за съжаление, защото по едно време това е било Румъния, след това България. Преди известно време сестра ми имаше, преди 15 години имаше тази идея, но просто не оставаше време. Тя беше любопитна, аз си обясних, че просто е много късно. Това няма да бъдат нашите преки прародители, това ще бъдат тяхни праправнуци. Много трудно ще бъде изследването и намирането на рода. А от страна на татко имахме Лиляна Настасова, дълги години примадона на Варненската опера, която беше негова братовчетка. Затова предполагам, че нещо генно е имало. А специално за мен мога да кажа, че насоката получих от майка. Точно когато бях някъде на 6,5-7 години, майка е чула и разбрала, че във Варна се отваря музикално училище. И тя някакви наблюдения, предполагам, е имала. Аз не си спомням като дете да съм пяла, да си имала някакъв голям интерес, но това са първите години от живота, как да си ги спомня вече. Но наистина и преди години се мъчих да си спомня, нищо не си спомнях, но може би съм имала някакви изяви, които са подсказали на мама, че може нещо да се развие. И тя един ден сме хвана за ръка. От другата страна беше по-голямата ми сестра за кораж и ни заведе в музикалното да се явим на изпит. И голямата ми сестра, която не е имала нито някакви данни, нито желания, тя просто се яви за кораж, за да накарат и мен да се явя на изпит. И това е началото на Варненското музикално училище. И си спомням само нещо от изпита, нещо съм пяла, след това някакъв за ритъм, чувство за ритъм, някакви повторения с моливче по масата, чукаше, аз повтарях, за да разбере музикалността.
на по-малко от 7 години, без никакво музикално образование до тогава, нали, прояви. И направиха изпита, не знам вече колко бяха цевили, но сестра ми голямата не я взеха. Мене взеха, но тя така и така се яви само като антураж някакси за кораж. И 7 години Галина Савова беше доста нещастна, трябваше да ходи в 2 училища едновременно, в нормалното, след обед в другото или обратно. Първо в музикалното сутрин, след обед в нормалното. Така, 7 години учих пиано, със специалност пиано бях, солфеж, хармония, хорово пеене, всичко, каквото, нали, влизаш в програмата по това време. И като свършихме 7-те години, аз заявих авторитетно на майка си, главно на майка, татко много не вземаше участие в това. В това време сме ходили безкрайно често на опера. Първо, защото Лиляна беше, нали, в операта, имахме си близък човек. И второ, явно, че сме имали влечение и интерес към операта. Бехме много често, почти през вечер, с малката сестричка на опера. По такъв начин, явно, музикалният вкус се разви. Кои оперни спектакли си спомняте от това време, които са ви впечатлили така по-детски? Те са много. Главно всичко, което пееше Лиляна, естествено. Всички за спинтово-драматичен глас, Трубадур, Бал с маски. Нещо специално от това време не си спомням. Разбира се, вече по-късно, когато дойдоха на сцената Тодор Костов, Бохачък. С тях много спектакли вече впечатляващи имаше и запомнящи се, но от първите детски години много, но не си спомням. Просто само си спомням, че ние частно си ходихме често. После втория много важен фактор беше, че и от училище ни водиха, което в момента липсва и което намирам за пагубно за новото поколение. Не се поддържа тази музикална култура, която е била винаги отличителен знак на България. Слушате едно изпълнение на Лиляна Анастасова, на която в детските си години Галина Савова се възхищава.
Вие сте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Днес имате уникалния шанс да чуете специално интервю с сопраното Галина Савова, родена и израснала във Варна. От дистанцията на времето, оперната прима пази скъпи спомени за първите си музикални занимания. Първоначално с пиано, а в последствие и с оперно пеене. А при нас наистина тогава полагаха се грижи да опознаеме музикалното наследство не само на България, но и на целия свят. Композитори запознаваха ни с музиката и не само, да кажем, за мен, която бях в музикално, и в основното, другото училище забелязах и там имахме час по пеене, занимаваха ни с композитори, произведения, епохи, стилове, което бих се радвала да чуя, че в днешно време почва да се прави, но... Има ли значение според вас, че сте учили инструмент и в кой момент се насочихте към оперното пеене? След като завърших 7-те класа, основното училище и 7-те класа в музикалното, пиано, разбира се, несъмнено. Първите си музикални знания получих в музикалното. Обичах пианото, учих лесно и най-вече наизуст, някаква зрителна памет или механична, по-скоро механична памет имах, но имах един дефект. Пред публика ръцете ми малко се разтреперваха. И понякога на продукции ми се е случило да закача чужд тон и затова като свърших 7-ми клас и казах на мама, мисля, че от мен не може да стане добра пианистка, концертна пианистка, затова искам да се продължа в нормалното училище и ще видим какво. Имах някакви интереси към медицина, после една моя приятелка искаше да учи химия, почна да се мисли за химия, така лутанията на младостта. И започнах 8-9 клас в красивата девическа гимназия. Учих и някъде по първите месеци, още тък му бехме започнали 9 клас, пак нашата мила майка беше, която дойде и ми извика от клас, да изляза от класа. В час бях. И ми каза, че иска да се явя на конкурсен изпит в музикалното. Аз си спомням даже, че се ядосах и казах на майко, ние се разбрахме, аз не мога да стана пианистка, каквато бих искала и затова няма смисъл. Някаква учителка по пиано също не ми е интересно да стана. Ще завърша гимназия и тогава ще решим какво ще правя. Тогава майка каза, не, няма с пиано да се явяваш, с пеене. Което съвсем пък ме озадачи, но бях послушно дете. Оставих се. Просто защото много обичах майка и много вярвах в нейната любов, нейният инстинкт. И така майка намери, с помощта може би на кака Лиляна Анастасова, намери много бързо една нова, съвсем нова млада учителка Златка Кунчева. Тя беше за първи път в музикалното. Току-що завършила консерватория и приета като педагог по пеене в музикалното. И с тази жена, която беше много млада, 20 и няколко годишна, взех няколко урока, приготвих една песен, някаква малка ария, но за сравнително кратък срок, може би не повече от една седмица. И се явих на изпит, помня, че бяхме 45 деца за 2 места. И мен приеха на първо место една Лиляна, лиричен глас, от провинцията беше тя, на второ место, само 2 ни взеха. И като ни приеха, вече някакси нямаше как да откажа. Отново тръгнах към музикалното, вече гимназия с пеене и трябва да кажа, че на тази госпожа Кунчева дължа страшно много. Тя беше млад педагог, теоретично колко е била подготвена, не знае, тя много често показваше, имаше много красив глас, но защо не стана певица, не знае. Много красив глас и тя показваше, естествено обясняваше. На мен ми идваше много трудно. Това изкуството направо не го разбирах. Къде да пратя гласа, как това не се вижда. Пианото се вижда, клавишите по-лесно беше. Пеенето ми беше в началото безкрайна джунгла, много трудно, но последствие започнахме вече да разбираме какво трябва да се прави, как трябва да се прави. Завърших музикално и майка отново ме запита, сега на къде? Имаш избора, какво решаваш? Казах, вече няма смисъл да изобщо да дискутираме и да се замислиме. Сега вече и аз, консерваторията. Какво желайте? Спокойствие, от сърце си клетва стряпано.
Панорама следи. Софийската музикална академия Галина Савова продължава да трупа умения и увереност в призванието си на оперна певица. Не бях ходила никога в София. Не бях вземала уроци никакви, не познавах нито професора, нито някой от консерваторията. След време, вече като студентка, разбрах, че всички мои колеги от провинция и тези от София са вземали периодично години наред уроци при професори и са се подготвили за влизане в консерваторията. Аз не бях ходила изобщо в София и се спомням, трябваше да се навия на изпит вече, знаеме кога е изпита, знаеме какво трябва да се подготви. Аз имах естествено репертуар от арии, опери естествено още не, но много арии, песни. Отидох в София и ме предадаха на един наш братовчет.
който се свърза с професор Христо Бръмбаров и поиска, нали, да ме чуе. Това беше горе-долу една седмица преди приемният изпит. Дадоха ни час, посетихме господин Бръмбаров, той не прие, а в стаята си беше вече ми се преживял нещо с инфаркт или какво, защото спомням си, че дори не стана, беше седнал там зад масата, стоя, така си остана без да стане, само по едно време се обърна на пианото и той ме посрещна много враждебно. Изгледа ме доста укорно и казва: аз смятам, че много рано сте дошли. В смисъл, че, нали, аз след една седмица е приемния изпит, аз не съм се доявявала до тогава, не ме е чувал, не ме е познал. Обясних, нали, не е било възможно за нас по-рано да отида, пък не съм и знаела, че трябва. И си прибрах, бях извадила ноти, сгънах си ги и исках да си тръгвам. Той казва: не, спряме да чуем нещо. И вече никакво съм пела, не помня една ария, той поиска още втора и трета. След това, без изобщо да се обърне към мен, затвори нотите. Рени Бръмбарова, съпругата му бъдещата, тя беше нещо като асистентка, стоеше при него и на това прослушване. Обърна се към Рени Бръмбарова и каза да се обади на Лиляна Байнова, пианистката, и да ме уреди няколко часа с нея. Да поработя върху ариите, с които ще се явявам на изпита. И това вече беше, нали, от негова страна признанието, че той намира, че има някакви данни и че е съгласен да се явя на изпит. И така стана. След няколко часа с Лиляна Байнова се явих на изпит. Отново ме приеха и то на първо место. Спомням си нещо много мило, което никога няма да забравя. Аз се явих с абитюриентската си рокля. Тогава бехме беднички, нямахме много дрежки. Но аз бях много ефирна с абитюриентска рокля, светло-синя тантела. Чувствах се доста красива. И след изпита слизам по стълбите в консерваторията, насреща Мишо Ангелов. Той отдолу се качваше, мина край мен без да се спре, само каза: браво на природата. И отмина. И това си ме съпътства цял живот. Нали? Едно признание първо на професор Бръмбаров, че първо беше сърдит и се караше, че съм се явила толкова късно, значи нямаше почти никаква надежда, че мога да вляза. Второ, веднага ме изпрати на своята пианистка, влязах и това. Тия думи на Мишо Ангелов, това бяха вече някакси пътеводните звезди в учението и пътя напред. Вие бяхте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Днес ви представихме част от едно уникално интервю с голямата оперна прима Галина Савова. Следващата неделя по същото време ще продължим с нейният разказ за трудния път в утвърждаването и на българска сцена, а в последствие и по света. До нови срещи от мен, Любомир Кутин, и от звукорежисьорката Кремена Георгиева.